Здравейте, шоуто продължава. Не си пийте антидепресантите и сънотворните, понеже сега започваме с по-интересната част. Напротив, този път ще покажем неизлъчвани кадри, нали, които са по-насочени към бодибилдинг състезанията, как се поддържа форма, какво правят, какви са тайните за да излязат по този начин на сцената момчетата, колко са гладни, колко са жадни. Всичко, нали, което е в малко по-тясно специализирано за бодибилдинг състезанията. Така че чакам коментарите и се абонирайте за канала Abnormal Official и Abnormal Podcast. Това е пето поредно. Това е пето поредно издание на Balkan Grand Prix, като от тук натам ще правим 2 годишни. Идеята е пролетното издание, което е да ме следващото 6 2 пъти в годината. 2 пъти в годината, пролет, края на април, началото на май и началото на октомври есенното. Пролетното издание ще бъде провеждано в Пловдив, от тук натам ще бъде така. Есенното издание ще бъде провеждано в София. Като идеята е с пролетното регионално състезание Balkan Grand Prix да има и проквалификация, в която да бъдат всяка година, когато да бъдат раздавани професионални карти, а пък есенно състезание да има професионално шоу, като ще гледаме всяка година да добавяме още категории. Тази година са 3: класическа физика, фигура, женска фигура и 212 бодибилдинг. Това е Петя Личева. Тя е един от ветераните в спорта в днешното състезание. Какво е нещо, което забърза метаболизма ти? Открила ли си го? В смисъл без препарати говоря. Лично за себе си мисля, че са тежките тренировки. Тежките тренировки. И съм забелязала, че дамите много се страхуват от тежестите. Бъдете спокойни, момичета, няма да направите мускули като Арнолд, като мъжете. Дай Боже да можем, но е много трудно. Но истината е в тежките тренировки, съчетани с кардио. Препоръчвам на Динко Желязков видеото за кардиото. Не ходенето. Ходенето си е едно и то е добре дошло. Но кардиото е съвсем друго. Разбира се, и храната подходящо съчетане. Какво ще кажеш за млечните продукти? Понеже има много положителни, отрицателни, по-скоро отрицателни за включването в диета. Аз лично съм си чревоугодник. Когато не съм на подготовка, използвам. Когато съм, не използвам. Просто съм установил, че по-добре ми се отразява, когато не използвам. Протеина, спираш ли го преди състезание и колко До преди това? последната седмица и половина, може би не го спирах, като си карах последния месец на изолат, останалото време на сурватка. Аз ползвам момента и да те поканя да направим един подкаст. Да, с най-голямо удоволствие. Моята идея е да дойде и до Благоевград да направим и съвместна тренировка. Аз имам фитнес зала в Благоевград, така че ще можем да... Аз съм тренирал там, знам фитнеса, че е доста добре. Да, така че с най-голямо удоволствие ще направим и тази стъпка, смисъл, заедно. Това е доктор Хасан Мерт, той е част от екипа, който организира този турнир. И има много силен екип и състезатели в Турция. Колко състезатели имаш? Тук сме с 6 състезателя. Ти в България ли си завършил медицина? Не, в Турция съм завършил, в Истанбулския университет съм завършил. Кое е най-трудното при подготовката на състезатели? Най-трудното, за мен нищо трудно няма. Аз давам съвети, за тях е трудно да пазят диетите, да се подготвят, нали, да тренират сериозно, защото... Има ли хора, които спорят с твоите предписания, така да ги кажем? То като започне спора и връзката между състезатели и треньора заминава. Приключва според мен и в дългосрочен план няма как се получат нещата. Сподели нещо в подготовката си. Нещо неприятно и нещо приятно. Няма неприятно. Всичко е приятно. Всичко е приятно. Даже това, че долу бързо се случиха нещата и последния момент супер спонтанно. И то е приятно. Ти направи доста сериозни състезания преди да излезеш на тая сцена. Колко направи? Колко състезания? 4. От които това ще е петото, обаче от тия 4 едното не се състоя, защото минах към Тара, пък си пропуснах състезанието, обърках датата. В Италия се обезводних за кеф. Искам да ви представя Петър Добрев, титулованият треньор в нашите среди. Какво те води тук? Имаш състезатели? Имам състезатели, да. Колко? 4 състезатели имам. Кое е по-трудно, да работиш с по-младите или с по-старите? Имам предвид това, че старите имат навици, които по-трудно можеш да ги изкорениш и да им набиеш нещо ново в главите, докато младите са по-така. Да, съгласен съм, но младите много са объркани от този интернет и от всякакви мнения и така нататък. И мога да ти кажа, че с стари състезатели работя по-добре, отколкото с нови състезатели. Тук зависи вече естествено и от човека, интелект и така нататък. Начин на сработване помежду си, дали ще умеете да сработите, но общо взето и при едните и при другите има едната и другата страна. Това е Димитър Леков. Той направи доста сериозна подготовка тая година. С кой работиш?
Сам видях, че беше отишъл при Венци Чанев за Венци ми тренировъчен е лагер. ментор от, може би, 2017 година. Той ми помага, изградил ме като спортист. Дал ми е много и просто когато имам трудни моменти, отивам на спортен лагер да ме тормози. Но иначе подготовката е моя. При Венци, кое е най-неприятно? При Венци ли? Да. Баира. Баира е най-неприятен, но се държи. Там правихте кардио или тренираше? Кардио, силово. Правеше силово кардио. Да. Правеше напади. Напади, спринтове, подскоци, каквото му дойде общо взето на ум. Идеята на това е не толкова кардио, а колкото да ти пречупи психиката, да види колко ще издържиш. Но не се пречупиш, честито, нали, успял си. Къде е по-трудно, тук или в Англия? Зависи. Регионално, ако гледаме, имаме много добри атлети, но според мен винаги е до деня на шоуто, защото пък там също съм виждал черно. Знаеш, от другата боя как се. Трудно ли е, като примерно направиш 3-4 състезания едно след друго, как успяваш да задържиш формата? Ами, при мен това е хубавото, защото аз дам повече време основен период, повече време ям. Съответно, като влизам във форма, гледам да вляза, нали, постепенно. На първото шоу никога не съм на 100%. Всяко следващо шоу подобрявам формата, като реално първото гледам винаги да ми е загряващо шоу, да речем регионално. Там съм на 80-90% и оттам насетне държа формата. За мен съм намерил специално, че формулата през 2 седмици, ако участвам, съм окей. Добре ми реагира тялото. Имам време да се върна в баланс след една дехидратация от шоуто. За една седмица и после поддържам. Бъдещи планове? Да, края на ноември предстои най-големия залог, поне за мене, Европейския мастер шампионат в Италия. Там ще бъдем категории 40+, 50+, 60+. А моята регистрация е за категория 50+, и залога е за про-карта. Какво искаш да подобриш във формата си до тогава? Глутеуса, задно бедро. Сега, да си го кажем, човек като тръгне на битка, защото едно състезание е битка, трябва да тръгне като победител. Няма друга мисъл. Това ли те е целта, про-карта? Тя ми трябва не заради самата карта, колкото за да си докажа, че аз мога да я получа. Тук се записва и го казвам пред камерата, ако ще и пред Вселената. Тая карта един ден аз ще я имам. Тази карта един ден аз ще я имам. И от тук нататък съм решила, залога ще бъде само голям. А мисълта ми е друга, че или губиш, или печелиш, но да знае човек, че си струва усилието и труда. Марто е дошъл с... успя да се върне с медал. Марто, какво стана? Нищо, второ место взех. Много яка конкуренция обаче имам. Много са яки всичките. 15-16 момчета бяха в Да, доста голяма категория. Ама ти излезе в още една категория. На клас С, само че там вече беха брутално яки всичките. Там какво очакваш? Нищо. Според мен стоя доста конкурентно. Но съм някъде в топ 6. Топ 6. Да, надявам се, че съм там, нали, да имам first call out, така че... Ти не беше излизала скоро на сцена, може би... Като цяло на сцена не бях излизала скоро и за първи път на тази... Колко години направи пауза? 4. 4 години. 4 години и за първи път на тази категория. Не много ме притесняваше съчетанието, защото аз съм дърводелец. Малко по-грация ви трябва. Викаш малко по-гъвкава си от дърводелски метод. Да, точно така. Това дава ли ти сили сега следващите цели? Да, ще много по-мотивирана съм. Знам върху какво трябва да работя. Физиката тя ще се подобрява. Като цяло, след месец ще грацията и позинг. И позинг, да се разчупя. Колко килограма си в момента? Следиш ли ги? Да, всеки ден, по няколко пъти, даже последната седмица, 72. Според мен на 70 или? Мислиш ли, че на 70 ще си по-издялкана? За след месец ли? Малко съм. Малко се. Да. В смисъл, нали сега в момента не съм така изсушена и от към мазнини, и от към обезводняване, но 70 ми се виждат много мъничко. Даже 72 се чувства малка. Колко килограма беше преди това? Кога? Последния път, когато иза. И в основния период, Хубав основен не съм правила, нали така спонтанно се получиха нещата, но стартирахме с благо от 75, ако не се лъжа. 75. Мислех да не са някакви 10 кг разлика. За това време. Не, аз гледам да не се изтървам. Каква категория ще излизаш? Тя се води light heavyweight до 90 кг. До 90? Бодибилдинг. Ти направи май доста така задържа в тази категория. Да, задържам се толкова в тази категория, понеже не правя основни периоди и не качвам реално мускулна маса. Това, което се случва е, всяка година излизам горе-долу едни същи килограми, но това, което се подобрява е денситето и самата плътност на мускула детайлите. Да. За да стана про,
Аз виждам, че трябва да кача на heavyweight. Трябва да стана категория до 100 кг, да изляза по-тежък, тогава вече нещата ще станат. Винаги губя на абсолютните от по-тежки състезатели, които като кондиция не ми отстъпват, защото те също са направени. И вече когато двама състезателя са в една кондиция, един е по-тежък, знаеш кой печели. Коя ти е според теб изоставащата мускулна група? Тя винаги ми е била една и съща, задни бедра и малко горна част гърди. Тези две неща и като цяло ми е леко ми е тясна рамката. Аз коя знам ти е любима мускулна група? Бицепси, аз за тренировки ръце и предно бедро много обичам да тренирам. Където си не върви. Може ли да компенсираш тренировката и храненето с по-високи дози? Не, твърдо аз съм против това нещо. Значи първото, което то се зависи много от генотипа на човек. Другото, което аз съм винаги привърженик на храна, тренировки и на последно място идва стероид. Докато някои хора предпочитат да почнат с стероиди. Почне с стероида. Първо се вземат стероидите, за да имат мотивация да тренират. Точно така. Оттам за мен, оттам е моето мнение, за мен оттам идва проблема. За мен трябва да си е цялостно режима направен, от към храна, тренировки, възстановяване и накрая слагаш и стероида. И в зависимост вече от дадения човек как реагира, колкото по-дълго работиш с дадено лице, състезател, толкова по-лесно може да по-лесно може да. Точно така. И аз винаги започвам с по-малка доза, виждам как реагира, дали ще добавя втори стероид, трети стероид и така нататък. Колко килограма си? Ами, около 82,5. Пак не се отбръсна? Не. Пак? Защо така? Брадата е? Домързяна. Честно казано, домързяна. Ориз, броколи и пилешко писнаха? Сега 2 дни, да. Имаш ли проблем с изхождането после? Не, никакъв проблем, не. Фибри пиеш ли някакъв? Не, без фибри. Сега ще ти кажа. Тиквички си реже в ориза. Това е тайната? Да, тайната. Значи ще имат фибри вътре. Да, но не е прекалено да те подуят, да не ти натоварят червата, но нищо друго. От броколи и аспержи ставам като бъчва. Какво очакваш да се случи на сцената? За мен ли специално? Или за спорт? За мен, като си гледам конкуренцията, доста силни момчета. И предвид теглото, ще съм най-лек в категорията, надявам се на топ 3. В момента колко кардио правиш? По 40 минути. По 40 минути 6 пъти. Всеки ден. Защото при него е, ако много предобриме кардиото, много ще намачкаме краката. Трябва да се съчетават нещата. При него кардиото гори краката. Те му седят воднисти и после не могат да дръпнем. Винаги съм и много изморен. Мен може би ежедневието ми също ги смачква, защото непрекъснато правя нещо. И те, примерно вечер, като се прибера, просто ги виждам да изглеждат брутално. Сутринта са окей, вечер просто са... И мислиш ли да започнеш да организираш пак турнири или не? Да, замислям се от време на време. Просто знаха много 3 федерации и се чудя към коя федерация. Но по-скоро към NPC мога да се опитам нещо да направя. Да. В IBB-то не съм доволен от отношението и помощта, която трябваше да получа от тях. Между другото, ползвам момента с самопоканя на гости в твоята зала. Няма проблем, аз ще ми е интересно. Заедно. Даже хванах много неща от твоите неща. Сластите има доста добре. На лек прес, на доста упражнения хващам. За бицепс това с ластика е брутално. Научавам все още неща и нови интересни. Не съм вярвал, че след толкова години ще се появяват и нови неща, най-вече в тренировките. Винаги съм си мисля, че с тренировките всичко съм го научил и го знам. Обаче идват и нови неща и наистина виждаш, че продължаваш да се учиш. Вики, не знам дали забелязай, тук имаш момчета, които в категорията на Марто специално много сериозна крампа направи на пекторалиса. На какво го отдаваш това? Всички знаем, че се предобря с диуретиците. Аз специално говорих с Пича, нали? Той каза, че зареждал доста калий, после изпил диуретидин, което знаем, че изхвърлят супер бързо натрия. Високи нива на калий, почти никакъв натрий, почти никакви минерали, нормално е. При него съм използвал по половинка спиролоктан за 3 дни и сега последно вечерта 1/4 диуретидин, сутрин и вечер. Това е. И това е напълно окей според мен. Абсолютно. Да. Защото има много такива диви протоколи. Предполагам, ти ги знаеш. По принцип, цял диуретин, и флуорентрили, някои хора пият и така. Употребата на тироидните хормони? Според мен е хубаво, когато си в дефицит, да си пуснеш първо изследвания, да видиш, ако тироидният ти е предсакан, тогава може да започнеш прямо такава, като терапия. Просто 100 микрограма Т4 на 25 Т3. Да репликираш натуралното производство и си държиш тироидния. Ако вече има нужда от повече, малко да засилиш с още 25, примерно Т3 и това е. Но пак казвам, не е за всеки. Предпочитам си пуснеш изследвания, ако имаш нужда тогава. Защото така, нали, да ги пускаш нещата, само да добавяш, няма смисъл. Кое е нещо, което може да движи метаболизма, да го забърза,
без препарати? Кардиото. Задължително трябва да се прави 2, 3, 4 тренировки седмично кардио сутрин. Независимо основен период ли сте 3-40 минути. Сутрин, вечер? Сутрин на гладно. За мен е най-добре. Първото хранене. Обаче аз им казвам на повечето хора, когато пропусне сутрешното кардио и мислиш, че вече е късно за кардио, има втори вариант, който мога да правиш кардио. Вечер, преди последното хранене, като това последно хранене трябва да е само месо и зеленчуци. Никакъв хидрат. И с последното кардио изразходваш гликогена, зареждаш само с мускула с белтък, лягаш и това е. На другия ден сутринта ставаш, чувстваш плосък корем, изобщо чувстваш се много добре. Аз пък и ползвам и момента да те поканя на един подкаст да направим с тебе. Мисля, че ще е интересно за аудиторията. Дори с този разговор, който го проведохме за момента, съм сигурен, че успяхте да видите нещо, което да разберете и научите нещо, което ще ви помогне. Така че ще направим един подкаст, ще е полезен. Интересно, да, и на мен ми е забавно с теб да си говоря. Благодаря ти и ще се видим пак.